каква част? Чакай да ти помогна, че тук е много трудно. Мерси. Виж какво направи ма тъпа овца. Ох, най-накрая го минахме това, Оби. Да, обаче тъпата да я бутна Нора и сега трябва да я чакаме. След 5 минути чакане. О, хора, тук съм просто тая да я ме бутна. Ок, хайде да левкаме. Еми, хора, аз ще си лягам. Всички казали и аз също. Лека нощ, хора. Лека. Благодаря ви за всичките лайкове на миналото видео. Това значи много за мен. И очаквайте 2 часа